Госпожо, как се казвате? Казвам се Тамара Смоленска и от град Книжа съм. Така? Едва да съм при вас и минала година, може би това време. Така? Каквото вие сте ме изписали, какви билки изписахте, особено коксартроза, много ми помогна. Сега нямам болки вече. Нямаш болки в краката? Нямам болки в краката. Много съм доволна. На милион хора съм казала, идите при този доктор. Като мен ме опътяха хората, така и аз опътвам, защото много съм доволна от вас. Много ти благодаря.